Басня за мозък и задник. Здрасти, поздравил мозък. Как я караш? Всичко е наред, вися си, честно отговорил задник. Мозъкът леко завидял за спокойния живот, който можел да си позволи един задник. Искаш ли да си висим заедно, предложил мозък. По цял ден ще се отдаваме на гравитацията и ще си правим компания. Става, съгласил се задник. Мозъкът не чакал втора покана и тутък си започнал да се държи като задник. Така организмът се здобил с два задника – горен и долен. С течение на времето хората забелязали, че горният задник доста се старал в новото си амплоа. Всяка една мисъл я свеждал до автентична прадня. Това обаче дразнало истинския задник. Той държал на своето родословие и му било крайно неприятно, че бавно и сигурно било изтласкван от аналите на историята като истински автентичен задник. Така се стигнало до караница. Всички органи от кръста надолу подкрепили стария задник, а всички от кръста нагоре нови. Разделили са на автентични задници и неозадници. Но най-поучителното в тази басня е, че и двете фракции прегърнали либералната доктрина, която позволявала всеки организъм сам да прецени с колко задника да разполага.